Чудесата къде ви живеят, чудесата къде ви се крият, чудесата в очите замръкват, чудесата са просто магия. Чудесата от това са децата, децата, които не знаят почивка, децата, които пеят и танцуват с усмивка. Добре дошли, драги зрители, на нашия хумористичен концерт Златния коз. Нашата група представи хумор, смешки, истории. Ще се насладиме на забавни шопки, ракийски, родопски, македонски народни песни. Спомни от вокалната ни група Златния коз. Нашата трета група. Браво! Чуете втори официален език България шопския. Смело, усмихнете се. Нашето село Харно село. Запъти за пъжане. Стотини гладински. Отсети месечина. 8 дена слънце грее. Отсети месечина. Наше село на пари. Ро се види долу. Ама Ро не се види. Ама изкачиш ли зло? Цяла Европа наши злови. А момите ни, красни фаловици, като ги то също бяга и надалеч. Ето да те направят на мико човече. Абе, Буте, днеска пасен напреснахме. Много важно, нали го кръщнахме. Ето така е. Моята пена паса ми научи. Събира в очите петена. Пен с моята злата други знаят, само да ти картата да се заядат. Като захванем само на говоря, всички къщики минат, всички ги разробват. Але пекай наме. Але пекай наме. Ходи си по паточелта, уйде пея с моята злата. Браво, браво.
Оли ще става даскалка. Они даскалите са... Ще умре от глад. Добре, ще останем, ще стане манекенка в града. Тук ще работа тя, а наш оди в града. Ама, осем като ще мине. Хайде да си одим по път. Браво! Ева седни. Седни там. Когато се справят две съюза, те се правят да разбират тъкмо бесата страна. Къде така ме заведуте? Остави се како вело. За сина от София все парите му не стигат. Оня ден пак ми прати писмо. Така и така, мамо, прати 100 лева, ще съм сега да отнеса тато.
ли му пращаш? Не, този път само отговор на писмото праща. Пъти сина, отмести се на тротуара да не сгази нещо. А я имам една стърха и кич не иска да работи. Дума ми. Народ, че си да копаш, като не нямаш представи кой се копа двора. Не се тревожи, мамо. Ще фърля един асфалт на двора и всичко ще е наред. За къде си се разбързал, Митре? Големо ги лемо. Баба да учим немски. Мами, чува ми. Как за какво? Как за какво? Нали? Не, нали си беде. Сега. Ние трябва да се учим да не ме. Ние трябва да се учим да не ме. Браво. Ако обичаш инструмента си вземи и заповядай. Повече да се излезе. Mommy.
Какво? Аз ще му наточа от хубавото венче. Направих печеното. Наточих баница, наложих го глава, сега остава сам да изчиста пазените от тавана. Епа тега гости не е дойдо. И за толкова ядеме на гости. Не иде. Яденето чичко ядем сами. Пиенето чичко пием сами. Само едно ми е трудно. Как се откачим пазените на това? Пускаме Шопския крал, че идваме в Пловдив. Там има един голям веслак, хитър Петър. Айде хитър Петър. Племенника на хитър Петър, но ще на гост. Времето било дъждълно. Иванчо, Добре дошъл. добре дошъл, мой племенник. Аз сега чичовото измисли краката и дрехите и почти дрехите си от кълта. Ех, чичо, защо не съм я и чиста като утре, пак ще грее и пак ще се отзапал. Ей, хора, Иванчо не е роден да се пази чист, а на това е горе и мързелив. Аз ще му дам един урок. Пено, Мари, да приучи хляба в съндък и на Иванчо не дава нито тоха. Защо? Детето, дали се го посрещнем? Поред гостинени и посрещането. Чичо, кога ще ядем? Бъдем съм като вълк. Вече няма да ядем. Защо? Ти каза, че не е нужно да се чистиш името. Каза, че не е нужно да се чистиш и миеш. Защото пак се изчапаш. Каква е ползата от яденето, като пак се отвърняш? Чисто носи сладко яде. Браво! Чуй някой вика, сливи с мен. Ела да видим какво
Алекс? Алекс? И гърбичката го направете. Хайде, народ, да сливи за смене, Сега, не чуваме децата. Давай, Алекс. Ябълнената колко събра. Добре, че дойде този луд дядо да му я дам за смет. И аз брах малко, че ми се приядоха сливи. Толкова много смет, какви сливи ти дам? Нямаме повече, Чичо. Никак нямаме. Тази смет не е наш. Дадоха ме и съседите, защото ти помагах да ме търпи. Клачето е работливо момиче, което никога не се свърши смет в къща. Ще бъде най-добрата къщовница за моя син. Пин. Гледай ме!